Един от най-чаканите проекти в рамките на фестивала за съвременна градска култура «Аз града» беше опера над Русе. Въпреки нестабилното време и силния вятър, операта се извиси на метри над града с помощта на 2 балона и солистите Владислава Гарвалова и Петър Костов. На сцената, здраво стъпили на земята, им партнира камерен оркестър. Защо духовността, изкуството и в частност операта да не получи един проект, в който това нещо да се визуализира, че всъщност изкуството, духовността и в случая операта трябва да бъдат над всичко и това трябва да ни води. Определено се чувстваш, че едно се лееш над града и още повече като пееш, отсреща като е съпруга ти, съвсем става романтично. Полет на духа, полет на музиката, полет на операта. Фестивалът за съвременна градска култура «Аз градът» е част от инициативите в подкрепа на кандидатурата на Русе за Европейска столица на културата през 2019 година. Оперативна програма «Регионално развитие».